Отвори окото. Наркотици. Алкохол. Секс. Рок-н-рол. Жива си. Следващия път цели по-добре. Ай, сиктир бе, бати турския буклук. До кога под турско робство, бе? Какви хора сте, бе? Ту бой, ту целувки. Видели ги? Днеска улиците са пълни със всекви маняци. После било лесно да се таксиджия. Лесно беше, ама едно време. Като нямаше толкова хора по улиците, нямаше такова движение, хората беха спокойни. Като господа. А днеска търчат като бесни. Качвам преди едно девойче, финно, нежно, е така като вас. Вика, карай след една кола. Викам, нямаш никакви проблеми, това ми е работата, ще карам. Цял ден ще карам. Хубаво, ма като дойде време да плаща, тя се оказа от уния уловите. Та на къде казваш да карам, господици? На никъде. Просто карайте. Аз ще ти кажа къде да спреш, ти само карай. Абе те по принцип всички изглеждат еднакви. Млади, хубави, напарфюмирани. Като от бутик. Изкофели от пари и наркотици. Не знаят какво си правят с живота. Идват и в колата, вай пистолета и бум. И какво стана после? Ами после карам аз и гледам в огледалото, она извади пистолет от якето. Шешарди сакса. Викаме, това е до тук, бе гушнат букета. Тя от началото още не ми се види много читава. Ма те да знае човек. И докато се усефера, извади 100 марки, фарли ми ги и си пръсна мозъка. Връщам се, гледам от главата и фарчи кръв като от чешма. Викам, как можа този късмет точно на мен? Тая мръсна му треса в моето такси да се гръмне.
Обаче по едно време гледам ръката е така трепери. И викам, тая жива. Свалям ризата, връзвам една чалма на главата, мръсна газ, право болницата. 5 минути, ако бех закъснел, ще да пукне буклука. Ей, това е. Тури му пепел. Сега къде да карам господица? И сега ще караш на майка си в газа. На майната си. Кола 7. Чуваш ли ме? Обади се, кола 7. Това съм аз, трябва да се обадя. Дреми на кура, че трябва да се обадиш. Ще ти консервирам мозъка в буркан, само да си пипнал радиото. Добре. Кола 7. Обади се. Изключи го това. Кола 7. Чуваш ли ме? Изключи го! Обади се, кола 7. От една година го чакам този момент. Да те намеря и да ти го върна тъпкано копеле таксиджийско. Що не ме остави да си умра, бе? За къв кур ме водиш в болница? За къв кур? Отговори ми! Не знам. Аз исках само да помогна. Исках да помогна, не знам. Искал да ми помогне. Че за къв кур да ми помагаш? Какъв си ти, бе? Червен кръст, майка Тереза? Не ме убивай, моля се. Имам жена и дете. Жена ми е безработна, детето е на 5 години, днеска има рожден ден. Не ме убивай, моля ти се. Колата е на лизинг, апартамента, ипотека, моля ти се. Моля ти се. Те какво ще правят без мене? Какво ще правят те без мене? Защо си ме, майко, родила, леле? Цел живот си ме, майко, не видела, леле. Защо си ме, майко, родила? Какво правиш, бе? Психар такъв ненормален. Пе Пееш? и плаче. Стана ми мъчно за жената и за детето. Какво ще правят без мен, не знам. Какво да правят? Жена ти ще продаде жилището, ще изплати колата, си намери приятел и ще се воза с детето. Щастливи? Щастливи! А какво да правя заради теб? Аз преди да се гръмна, написах едно прощално писмо. И нали оцелях. И после, заради това писмо, всички се ебаваха с мене. 6 месеца лежах в бинтове като някаква мумия. И накрая ме пратиха в лудницата. Тя майка полудя барбар с мене. Баща ми ме мрази, той ме презира. Аз всяка сутрин, като се погледна в огледалото, проклинам деня, в който влязох в това скапано такси, за да ме спасяваш. Виж ми, главата цялата е в шелове, 100 пъти меших. Повече съм в болницата, отколкото вкъщи. И всичко това е заради теб. А ти ми казваш, че има жена, дете. Путка такава. Абе, живота ми се преба много яко. Заради теб! Пусти ме да си ида! Други път обещавам, че те оставам! Обещаваш! Други път обещавам! Обещаваш! Обещавам!
Заклеваш се. Заклевам се! Що мене, ма? Що мене? Виж какво ме направи, ма? Урво така. Омаза ми таксито! Цялото го усра! Ще